Господин Пенев, поражение за вашия отбор в днешната среща. Какво се обърка за Хебър и какво бе по-различно от сблъсъка с ЦСКА в миналия кръг? Сега, факт е, загубихме матча, но основното нещо е за мен, казах го и на момчета на почивката още, че добър футбол със страх няма как да играем. Значи трябва да сме смели и да проявяваме характер. Това е в основното. Там нататък вече има и други оценки, които ще ги направим и ще ги дам в анализа. Но това е основното. Едно плахо, страхливо първо по време, после имаше реакция второто, играхме по-различен футбол, но изоставаш резултата и когато има мачове, когато едно по време не може да ти стигне. Така че... В първият двобой бяхте доволен от дисциплината на вашите играчи. Така е. Днес това остава ли по този начин? Ами сега, остава на моменти. Остава на моменти. С това започнах с това, че недобро първо по време. В никакъв случай. Защо не изискам да играме по този начин. Но явно си има си причини и ще трябва да ги коригираме. Контузията на Георги Николов ви принуди да направите промяна на позицията централен нападател. Ще търсите ли подсилване на тази позиция или ако не търсите, той ще остане ли титулярни избор? Ще търсим във всички позиции, ще търсим подсилване. Има време, разбира се, но както има, така и не е достатъчно, защото ние вече сме в първенството и играеме мачове, което е важно. Но, окей, с търпение се получат нещата. Направихте няколко промени в стартовия състав в сравнение с първата среща, но и днес видяхме доста българско присъствие в стартовете денесеторка. Можем ли да очакваме, че част от новите хора ще бъдат именно българи? Не мога да ви кажа нищо към момента. Просто всеки ден наблюдаваме футболисти. Избирателно. Ще преценим. Търсим много, много конкретен профил за позициите, които споменах преди малко. В следващия кръг ви предстои домакинство на Берое. Какво очаквате всъщност от срещата? Аз винаги очаквам победа. Винаги очаквам победа. Колкото пъти да ме питате, винаги очаквам победа. И днес, и при една седмица, и след една седмица, и така нататък. Готвиме се да побеждаваме. Сега дали се получи, не, това е отделен въпрос. Но това очаквам. Въпросът се възстановят момчетата и се започваме подготовка за следващия матч. Благодаря ви, успех. Благодаря.